Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа къде отиваме на едно много интересно място с цел тренировка, естествено. Ето да видите какво съм натоварил. Ето дъмбели, работи, ластици има и още много други неща. След малко отиваме на много хубаво място, тъй като времето е отлично и искам да го съчетая с семейна разходка. За трениране! Да, за трениране семейна разходка. Извън града да тренираме! Да. Тръгваме. Здравейте! И сега пристигнахме. Ето ги уредите, с които ще правим. Това са два дъмбела, една подувка и ластик. Ластикът е супер елементарен и удобен, навсякъде може да се носи, да се използва. Идеални за пренос. Те са малко по-тежките, но аз си го предвиждах. Това и подувката е 20 кг. Идеално за някои упражнения. Ето това е пейка, на която смятам да правя някои от упражненията. Това се вижда. И тук сме на язовир Лобош, едно страхотно място. Но има един съществен проблем. Забравих въйците. Дойдохме до тук, но пък няма въйци и сега не знам какво ще правим без въйци. Освен само да се тренираме и да си направим пикник.
Следващото упражнение, което ще направим, е пуловър. Идеята му е да активираме междуребрената мускулатура, да разтегнем гърдите и гърба. Нека да започваме. С това тренировката ни приключи. Надявам се да ви е харесала. Разнообразихме малко по-различно място, да не е в фитнес зала, да не е в къщи, някъде сред природата, на чист въздух. Може да пробвате упражненията, да си напишете после мненията, харесала ли ви е, не ви ли е харесала тренировката и не пропускайте да дадете лайк на видеото, както и да се абонирате за каналът ми. Благодаря ви и до нови срещи!